Истината е, че когато някой не те избере, болката не е винаги по принцип за този човек, а просто той докосва много стара рана, която ти носиш с години. Така, никой не се ражда с убеждението, че не е достатъчен. Сега ще ти дам един пример, за да разбереш как се формира този модел. Представи се едно малко момче на 6 години, което рисува картина на баща си. Цял ден, примерно, го чака с нетърпение да се прибере, държи рисунката в ръцете си и не може да скрие усмивката си. Чува как ходната врата се отваря и изтича и казва: "Тате, тате, виж какво нарисувах." Но бащата в този момент е изморен, поглежда за секунда и казва: "Добре, после ще видя." И влиза в другата стая. За бащата това е един обикновен ден, но за детето това е момент, в който подсъзнанието запомня, защото детския мозък не може да мисли като възрастен. Той не си казва: "Татка уморен", а той си казва: "Не съм достатъчно интересен." Следващия път рисува още по-хубава рисунка. После печели примерно състезание, после носи шестица. Все се надява, че този път ще бъде забелязан. И без никой да му го казва. В подсъзнанието започва да се записва едно убеждение: за да ме изберат, аз трябва да се доказвам. Това съответствено не става за един ден, това става с много различни ситуации. Десетки моменти, в които детето не се е чувствало забелязано. Също така, когато е било сравнявано с брат, сестра, съученици, с негови приятели, когато е имало примерно похвала само единствено когато постигне успех, когато любовта е била условна, тогава се записват в подсъзнанието програмите, че трябва да заслужа внимание, че трябва да бъде по-добър. Не съм достатъчен такъв какъвто съм. И тези програми в последствие, когато момчето вече стане мъж, запознава се, да кажем, с една прекрасна жена и тя му казва, че не е готова за връзка. И тук повечето хора биха продължили напред, но не и той, защото в него се отключва точно тази стара програма. Не чува само "не искам връзка", подсъзнанието чува: отново не ме избраха, и се активира тази програма и започва да прави точно това, което е правил цял живот: да се доказва, да чака, да бъде винаги на разположение, да се надява, че ако още повече даде, този път ще бъде избран. И проблемът не е в жената. Проблемът е, че просто тя е докоснала тази стара рана. И докато тази стара рана не бъде отработена, подсъзнанието ще продължава да търси, да привлича хора, които отново да доказват това вярване, което ти имаш. Това е една от неговите задачи, да завърши историята, само че историята никога не се променя. Тя винаги завършва по един и същи начин. И затова е много важно човек да си даде сметка, че каквито програми има в неговото подсъзнание, точно такъв живот живееш. Ако ти към момента не си щастлив, не си удовлетворен, било то в отношенията или в работата, във всяка една сфера, това означава, че ти имаш такива негативни програми, които повтарят един и същ сценарий. Не сте ли забелязали, че масово ние преповтаряме същия сценарий като на нашите родители? Защо се получава така? Много накратко ще обясня. Имам 2 наръчника написани по тази тема, така че който желае да ми напише в коментар програми, ще изпратя и наръчника за подсъзнанието, и за менталната терапия. Сега накратко да обясня. Всеки един от нас има огледални неврони. Едните огледални неврони работят до около 2 годишна възраст и записват абсолютно всички реакции, които имат неговите родители и всеки, който е примерно баба, дядо и така нататък. И когато детето е малко, то няма как да филтрира кои реакции са му полезни и кои не, и записва всичко. А другите огледални неврони записват абсолютно всичко. И ние в повечето случаи повтаряме модела на поведение от нашите родители. Именно за това е много важно. Ако вие видите, че имате негативна повторяемост и преживявате една и съща ситуация многократно, искате да промените това, не става само като смените обкръжението.
Повечето хора смятат, че като променят обкръжението, т.е. като сменят работа, сменят партньора, всичко се нарежда. Нищо не се нарежда. Пак преживяват една и съща ситуация. И това многократно се е случвало. Даже с клиенти, с които работя, имах една жена, която беше толкова отчаяна, че никога няма да срещне човек, който в действителност да обича. А тя в случая имаш такава програма, че постоянно избираше студени, недостъпни партньори. Тя имаш такава програма, че трябва да заслужи любовта, че трябва да се бори, че трябва да дава повече и да се съобразява. И се съобразяваш с много по-малко, отколкото заслужаваше, защото тя самата се подценяваше. И смяташе, че не заслужава да има тази любов, за която мечтае. И в случая винаги беше изоставена, защото тя вярваше в това. Когато човек осъзнае, че проблема не е отвън, а вътре в него, от програмите, които има, тогава може да направи промяната. Всеки един от нас има съзнателна и подсъзнателна част. Съзнателната част тук е от 1 до 3 или до 5%. Тук е нашето критично мислене, аналитично мислене. Тук е и краткосрочната ни памет и силата на волята. А в нашето подсъзнание, което е 95%, са всички наши мисли, чувства, емоции, спомени, преживявания, негативни или положителни вярвания, които имаме за себе си, за света. Какво, например, ние вярваме за себе си, какво вярваме, че е възможно, какво вярваме, че не е възможно.